Трябва изключите вън. И така, здравейте хора, аз ще снимам един клип с един мой приятел, ще ме снима с люлката и чакай са. Айде! Дигай! Дигай! Дигай, бе! Уважаеми наши приятели, гледайте го как ще се пребие само! Гледайте го, преби се направо! Гледайте сега, дига хубаво, хубаво напредва! Па хубаво напредва! Ако се ударя, не знам на какво ще стане. Хубаво напредва нашия приятел! И сега има бате Бойко. Айде, дай по-силно, бе! Хубаво напредва нашия приятел! Дигна! Спри! Спираме, стоп! Ще набираме яко. Пуснах! Добре. Сега пак ще набираме с нашия приятел много жестоко. При паузата беше много леко, ама сега се е стегнал. Много жестоко, гледайте го как се набира само. Красота! Гледайте го, ако беше с секира на краката, ще да отсече дървото. Леле, как се тресна. Гледайте го как се спирам ли? Не, още продължавам. Гледайте го как се преби нашия уважаем приятел Роберто. Гледайте го Роберто как се преби, той е много смотан. О, това заболя според мен. Този Роберт. Айде де, прави нещо. Прави.